Canon обнови в серията си PowerShot с няколко нови модела. Един от тях е A2200. Серията е позната с качествени компактни фотоапарати, които позволяват лесно фотографиране на разумна цена. Обективът е Canon с 4-кратно оптично увеличение, но CCD матрицата е с 14 мегапиксела. Автофокусът позволява разпознаване на 9 лица и проследяване на обект. Автоматична и светлочувствителността, която може да бъде от 80 до 1600 ISO. С режима Smart Auto фотоапаратът автоматично избира най-подходящата сцена измежду 32 възможни и прилага оптималните настройки. Режим лесно предпазва от неволна промяна на настройките, докато екранът полезни съвети предлага кратко обяснение на функциите на фотоапарата. Поддръжката на видео е в формат 720p. Ефектът миниатюра за видео кара пейзажните сцени да изглеждат като ускорен филм на умалени обекти. Има режим за редуциране на размазването, няколко така наречени творчески филтри, сред които и вече споменатата миниатюра и корекция на червените очи. Процесорът на фотоапарата е Digic 4 на Canon, който осигурява бърза реакция и частично редуцира шума при високо ISO. Дисплеят е 2,7 инча с 230 000 точки. Той улеснява композирането на сцената. Обектите се възпроизвеждат с висока детайлност, а има и 5 настройки за яркост на изображението. Батерията е литиево-ионна с капацитет около 280 снимки. Теглото на фотоапарат е 135 грама. Този продукт може да бъде намерен в верига магазини Фотопавилион.